И те рани тарифите беше излезе стотина килограм, по-добре да ми се обажда, вика, бе, знаеш, стана 200. И мен ми стана лошо, защото това е много години. И тогава почвам да правя по-тънички, за да вече има размер, но да материал да е по-малко, за да може да пренасяш. Той че е джекомет и много там. Няма тежеста и да мога да дам формици, които Киев спича. Ай, това е друга фотография сега. Може само няма с нещо. Не, но добре, благодаря ти. Някой още нещо да кажа? Много, много. Вестен ли са притеснявани? Сега. Така ли? Понеже имам чувство, че минаваме в информативната фаза на вече. И сходим около разходите. Една от нещата на метал, може би, живо се видя, да не изчезне. Преди малко се изобщо преди, че не съм куратор. Не се чувствам куратор, аз се чувствам зрител за тази изложба. И тя много ме вълнува. Вълнува ме, като я видях в ателието на страна. На Венци, едно много хубаво, много активен, много ме зарадва, че е много хубаво дете, в което работи. Това винаги е страхотно за един художник. Не съм точно още. Но това, което няма как да видим тази изложба, без да не усетим, че тази изложба е изкуство, което е и за сега, и за някакъв друг момент, и за бъдещето. Има нещо, което ги е поставило в извън времето си, но защото се занимава с човешката фигура. И човешката фигура, която струва ми се, е в момент на превод, на прелом, на страдание, на изпитание. На разпад. На разпад, да. Между другото, е, там има един много дълъг и много хубав текст, който Венци е написал за изложбата. Не само аз, да, няма да кажа това, да. Да, написал. Той като да. Не, така. Това е текст, който говори за цялата концепция на изложбата. И просто няма как да гледаме тези работи извън контекста на времето, което живеем, извън усещанията, които имаме, извън ужаса, който изпитваме, от това, което може да стане и което става близо до нас. И няма как да не се обърнем към живота, който имаме в момента. В същото време, това, което много силно ми прави впечатление, че тези фигури много здраво стоят на земята. Въпреки че всяка една от тях, като се загледате в момента малко преди падането и малко преди разпадането. И това ми се струва изключително важно не само заради посланието, което тези фигури приемат, но също така и заради умението на художника да произведе образа до такава задължена позиция или такова ниво, че той да се държи и тук, и в миналото, и в бъдещето по един и същи начин, независимо каква е фигурата и независимо каква е фигурата. Така че струва ми се, че в момента сме свидетели на една абсолютно завършена като образ изложба на съвременен български скулптор, нещо, което не ни се случва много често трябва да присъжда. Съвременна българска скулптура, която в същото време стъпва на традициите, но е направена за тук, за сегашния момент. Някои казват джакомети, не сега е сетило, въпреки че съм изкуствено, не знам. За документи, не знам защо. Може би защото именно тази походка на тези фигури е изключително стабилна и в същото време изключително замкова, имайки предвид и предишните изложби, които Венци прави. Дори това са много близко работата, са близки до дърветата от Венци. Те са много технология. Те са тъпва за работа на мята. Къде ще отидем, ще видим.